Здравейте, хора! Днеска ще играеме! ОМГ! В Survival Games. Може да видите 50 души като моя скин имат. Картина скинове! Не искам. Ето това искам. Та всеки път от водите може да си взимаме по-малко. Не ме страх. Коста. Защо ми лагна, бе? Fucking you! Така. Дай... Опа. Man, fucking you. О. Там. Добре, спри да лагваш по дяволите. Ще играя в някой друг сервер, ама писна ми. Ето тук напред. Пак като маски някакъв. Join random. Какво? На мен защо? На мен ли бе свърли, бе? Хора, сега се връщам. Ето, върнахме се в Survival Games. Явно ще играеме. О, 1 минута! АМГ! Fuck the police, I'm там са underground. Добре. Само това знам на тази песен, нищо друго. Заклевам се. Ами си яко правиме, брат. Охо, 3 секунди. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1 и 2 и 3. Дропайте. Всеки игнорира такива честове. Бахте, да те факам. Защо? Хора. Ами, what the fuck? Защо, господи? Бахти! Братче, бахти нещастието е, брат! Взимам хуи айтеми изведнъж на букука да факам ли да факам на майка ти. Честовете къде са? Плиз, да ми кажете. О, тук има честове. Ох,
Бау, да го факам. Та върнахме се за отмъщението. Тук влязаха и ми прекъснаха всичко. Нямам нищо, само едно нещо. Добре, горе-долу става. Добре, така ще сме. Играта ще продължи. What the fuck? Това е края на мапа. Добре, бе. Кой искаш, бе? Един меч не ни се пада, бе. Кой искаш? Това е перфектно. Значи това ще сложа, това и това. Не и това. Добре. Та, за всеки случай да вземе и тая брадва. Нямам никакъв шанс. Направо няма и да поглеждам към това. Един меч не ми се пада, бе. Така, бе. Не, фак, той е с хак. Не, фак, бахте! Така, нищо няма, хора, нищо няма. Хората, тук случим с оглед, надявам се да ви е харесала. Ако е така, може да ми се абонирате за канала. Всичко ще щупа. Чао!